Здравейте, дракончета, аз съм Dark Necro8 и днес ще правя нещо като giveaway, томбола, нещо такова. На много от вас ви бях обещал това нещо. Сега ще паузирам за малко и ще се върна след малко. Окей, отново съм тук. Сега обратно към томболата. Ще изтегля двама или трима от вас, които ще ги поканя или в този свят да оцеляваме, или ще пусна сървър с хамачи, в който може да снимате клипове свободно, да правите каквото искате и да снимаме заедно, естествено. Така, за да се запишете, трябва да напишете следното нещо. Момент. Трябва да напишете запис, 2 точки, името ви в Майнкрафт, запис, 2 точки, скайпа, например, Рай. Ето, това ми е първоначалният скайп. И с тази, като направите това нещо, на 20 съба ще тегля томболата, или може по-рано, зависи. Да кажем, сега днеска е 7. Томболата ще бъде изтегляна или при 20 съба, или при една седмица след качването на клипа. Което второто е не, може след 20 съба да е по-вероятно, защото след 5 дена, не, то колко са, сега не ми се смята. С няколко дена почвам училище и ще съм по-натоварен в графика. Така че, да, надявам се томбулката да ви е харесала. Абонирайте се, за да може по-бързо да изтегля томбулата, или да, абонирайте се, защото за 200 съба е много по-вероятно. И да, Ендер дракончета, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, пишете дали искате още подобни томболи и чао!